Свинска гулаш яхния. Необходими продукти: 500 грама свинско месо, 2 супени лъжици доматен концентрат, 1 кафяна лъжица червен пипер, 3 супени лъжици брашно, 1 супена лъжица сол, 1 чаяна чаша ориз, 2 броя лук, 1 кафяна лъжица черен пипер, 1 брой дафинов лист, топла вода, 3 супени лъжици олио. Начин на приготвяне. Нарязваме свинското на малки купчета и лука на дребно, след което с малко мазнина започваме да запържваме месото. След като се изтегли водата, добавяме доматения концентрат, брашно, червен пипер и запържваме още малко. Доливаме топла вода, колкото да покрие месото. След като заври водата, прибавяме чайна чаша ориз. После проверяваме дали месото се е изготвило, ако не, доливаме още топла вода и посоляваме яхнията. Прибавяме черен пипер и дафинов лист и оставяме гулаша на слаб огън. Да ви е вкусно!